Ларинки, които се дадоха толкова много настроение в тези от днешния ден. Сега чуй дали ще имаш настроение ти и твоята зодия. Вихра ще ни каже. Дай да видим, да. Бети, какво те чака теб. Ай, гала, и защо всичките ни зрители. Ако затова сега се започваш, не, чакай сега. Стой, моля те. Хубави неща имаме. Най-напред ще започнем с всяка едно радио по-отделно този път. И след това ще ти кажа нещо за своята приятелка Венера. Не се спря, бе, не се спря тази Венера. Така, мили овни, започваме с вас. Цяла седмица ще се чувствате като пренавити и пълни с енергия. Много е добър периода за вас да започнете да осъществявате вече начертаните планове в главата ви. Внимавайте в дните около вторник и не губете от поглед целите си, защото понеделник и вторник ще имаме един напрегнат аспект между Марс и Нептун. И всъщност тук вие може да се чувствате малко хаотични и да бъдете подведени от нещо. Внимавайте! Телци, предстоят дни на спокойствие и блаженство за вас, надявам се за всички нас. Периодът е добър, ако решите да изгладите взаимоотношенията си, защото е тогава тази прекрасница Венера влиза в собствения си знак, а днес в понеделник и за това тя управителна телеца, влиза в телец и ще бъде изключително силна. Така че телците ги очаква един наистина прекрасен период до 23 май, в който може да изгладите взаимоотношенията, може да си направите разкрасителни процедури и изобщо като цяло всички зодии много ще обръщат внимание на красивото, ще искаме повече така да се поглезим. Но Венера винаги ни дава така възможност да се радваме на малките неща в живота. Близнаци, време е да вземете важни решения, особено що се касае до личния ви живот. Направете си равносметка за изминалите няколко месеца, които не бяха никак лесни за вас определено. Меркурий, вашия управител, вече е директен, така че нещата малко по малко започват да се подреждат и във вашия живот. Раци, може да сте доста нетърпеливи тази седмица, особено ранните представители на знака. Бъдете внимателни в действията си и много внимателно проверявайте абсолютно всичко, което трябва да направите. Три пъти мери, един път режи, много важи, особено тази седмица за вас. Пазете се от наранявания, порязвания, а също така и от агресия, която може да бъде предизвикана от вас, но може и да се изсипе върху вас. Лъвове, вие сте от знаците, към които от миналото пълнолуние, което беше изключително силно и много разтърсващо, особено за фиксирания кръст, към който принадлежите и вие. Тази седмица при много представители ще излезнат наяве истини, които са били скрити и самите те дори не са искали да ги погледнат. В много силен трансформационен период сте в момента, така че дори сега да ви е по-трудно, резултатите след този трансформационен период, след катарзиса, който ще минете, ще бъдат много добри за вас. Деви, вие сте щастливците, които ще се радват на даровете на Венера. Действайте смело на любовния фронт, Бети дано да слуша. Представителите, които са имали някакви финансови проблеми, сега ще имат шанс да излезнат с лекота от тях. Венера, знаете, планета, която благоприятства това. Везни, ще ви се наложи да изяснявате отношения през тази седмица, придържайки се към вашата балансирана същност, за да избегнете конфликти. Не е период, в който да взимате крайни решения, след време резултатите няма да бъдат удовлетворяващи за вас. Скорпиони, работно ще ви е тази седмица, въпреки че са празници, има хора, които продължават да си работят. Ако имате задачи, които сте отлагали до момента, поне до началото на почивните дни, свършете си ги. Не влагайте твърде много емоции, това няма да ви донесе облекчение, напротив, ще ви донесе повече напрежение. За стрелците тази седмица действайте доста по-внимателно и обмислено, особено в дните около вторник и вие също като овните. Не поемайте повече натоварване, отколкото можете реално да осъществите, защото вие имате това свойство на експанзия и наистина да се натоварвате с страшно много неща. Ще имате желанието да действате с размах и мащаб. Въпреки че на вас умереността ви е трудна, опитайте се да спазвате някакъв баланс. Козирози, усещането ви за изтощение, както физическо, така и психическо, не е мираж изобщо. Даже затова опитайте се поне за кратко да отпуснете контрола върху нещата и да си дадете малко почивка. При вас това е изключително трудно, наистина. Ако имате някакви здравословни оплаквания, то
това със сигурност ще се окажат на психосоматична основа. Водолей доста интензивна седмица от към разговори, преговори, контакти. Много представители могат да подпишат договори, които отдавна са отлагали. Ако желаете да стартирате някакво обучение, периодът е много подходящ за това. И рибки, посветете време на някакви групови занимания по интерес, които ви носят удоволствие. Такива активности ще стимулират вашите творчески потенциали и креативност и ще се отразят чудесно на душевното ви състояние. Имаме гала две важни събития, които се случват. Всъщност те не са две, повече са. Венера преминава в знака на Телеца, както казах. Това е много важно, защото всъщност тя там е господарка и е на трон и ще ни кара да се чувстваме наистина добре. Тоест, да хубав период, няма да ни играе номера, Венера. Не, няма да ни, не, аз се шегувах с теб на началото, да. Освен това, Марс преминава в собствения си знак, също в знака на Овена, и той също там е много силен и ще ни дава куража и силата и смелостта да правим неща, които сме си мислили, че всъщност нямаме достатъчната воля да го направим това нещо. И друго важно нещо е, че Плутон, въпреки че той е, Плутон става ретрограден, това не е толкова осезаемо за нас хората. Той е на глобален план, защото Плутон е най-бавната и далечна планета. Той ще остане там до октомври месец. Смисъл, нали, разбираш, че ние няма как да... ще се обърнем навътре към себе си. Едни дълбоки трансформационни процеси, които те са неусетни за нас дори, а камо ли за, нали, за хората около нас, защото Меркурий ще дойде, ще щупиш телефона, ще ти се изтрият имейлите и така. Докато Венера ще има проблеми във връзките, с Марс може нещо да така да се нараниш, докато Плутон там е, той е невидимо. Те затова са невидими планети, тези транссатурновите. Те затова работят на вътрешно ниво. И друго важно нещо, което искам да кажа и да подчертая, е, че днес имаме един много напрегнат аспект между Марс и Нептун. Марс, планетата на действието, и Нептун, който е планета свързана с хаоса, с илюзиите, заблудите, измамите. Той ни разконцентрира в действията, във всичко, което правим, и този аспект ще продължи и следващите дни. Затова искам да обърна внимание тук. Много внимавайте, мили хора, сега ще бъде наистина голямото преселение на народите, както е при всички почивни дни. При този аспект на Марс и Нептун е със знак за внимание за пътни инциденти. Защо? Именно поради тази разсеяност. Бъдете наистина много внимателни. Аспектът е изключително силен. Друго важно, което бих искала да кажа за седмицата, събота и неделя ще бъдат много хубави. Значи почивните ни дни. Толкова приятно. Звездното семейство някакси ни знае, че имаме празник и ни дава възможност да си отдъхнем, като не правят абсолютно никакви напрегнати и трудни аспекти помежду си в самия ден. Чакайте, на Великден. От понеделник отиде на уикенда, какво стана? Не, аз ти казах за вторник, за Марс, който преминава в знака на Овена. Да, в знака на Овена. Аз ги съчетавам всичките заедно. Не ми ги съчетава и сряда. Нищо не ми казваш. Нищо не ми казваш за дните. Аз ти оставих повече време, ти приключи с уикенда. Така, сега, в сряда имаме един напрегнат аспект на Венера и Плутон. Това никак не е приятен аспект в интерес на истината. А, ти сдаго прескочи. Да не ти разваля настроението. Mm-hmm. Не. Венера и Плутон, всъщност този аспект при връзки, които нямат стабилна основа, ще изиграе много така значима... Ще изиграе значима роля, защото не е задължително да бъдат разрушени при такъв аспект. Ако хората са достатъчно зрели и успеят да трансформират връзката си на едно друго ниво, тогава тези връзки могат да бъдат запазени. Mm-hmm. Но съответно, ако се отдадат на ниските проявления на Плутон и на този аспект, а именно обсебване, ревност, желание за доминация, именно тогава вече ще има приключване на връзки действително. Връзки, които са на здрава основа, там няма да има никакъв проблем. Така че много бъдете по-внимателни в сряда и хората трябва да се опитват, нали, все пак да няма такива, да няма такива манипулации. Всеки един човек е индивидуален и ние трябва да уважаваме неговата индивидуалност. За това е този аспект, за това идват да ни кажат, тези аспекти. В финансов план също трябва да се внимава, защото все пак Венера отговаря за финансите и може да има някакви такива задкулисия, манипулации, свързани, тъй като Плутон е свързан именно с манипулациите. Добре. В четвъртък началото на деня,
тъй като са почивни дни, в все пак началото на деня някои хора работят, разбира се, началото на деня ще бъде по-продуктивен. И вече, да, и вече от 12:30 нататък луната ще е без курс. Ти знаеш, че когато е без курс, тогава нищо не можем да стартираме. Предаването е свършило, вие ще бъдете в интензитета. Първо, в началото на деня луната ще... Това е лоша втора част на деня. Не, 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 не е лоша. Напротив, тя е за почивка. Добра е за почивка. Просто няма да се случват неща, ако искат... Хората ще искат да се разкрасяват в четвъртък. Идват, значи, нека да, си се разкрасяват, но няма да стартират нови проекти, нали? Те нека си се възкрасяват. Още повече Венера е в Телец. Сега е време да се разкрасяваме. Тя там ни дава тази възможност. Но началото на деня в четвъртък ще бъде по-продуктивен. На Луната има напрегнати аспекти, но аз ги харесвам. Защо харесвам напрегнатите аспекти? Защото те са нашите двигатели. Те ни карат да правим нещо. С твоята любима зона на комфорт, ние няма да се помръднем, ако си стоим в зоната на комфорт. И всъщност Уран, твоята планета, толкова е хубава Луната, когато направи такъв напрегнат аспект, буквално ни взривява, защото променя ни плановете, разбира се, но пък той, това са неговите механизми да ни накара да тръгнем в една друга посока и всъщност да променим нещата, които така или иначе сме влезнали в една въртележка. Това, което трябва да се внимава при напрегнати аспект на Луната с Уран, е следното. Тъй като много хора ще се почувстват последния начин, че не искат вече да стоят в това статукво. Ние всички, разбира се, този живот е такъв, че сутрин ставаш, отиваш на работа и си вършиш рутините неща. Но при такъв аспект буквално те стяга шапката, знаеш този израз. Да. Стяга те шапката, искаш да разрушиш всичко това. Аспектът е кратък и не бива да се взимат някакви много сериозни и важни решения на такъв аспект, защото може после да се съжалява. Добре. За уикенда разбрахме. Прекрасно време. Аз ти благодаря. Много време. Сега и аз ти благодаря.